побити камъни. Тези естествени варовикови колони са на повече от 50 милиона години. Интересно е как са се запазили до днес. Побитите камъни са геоложки феномен и обект на научен и естетически интерес. Поради факта, че нямат друг аналог в света. Тази уникална природна забележителност представлява поредица от каменни колони. Някои от тях високи над 5 метра. Кухи или плътни цилиндри. Пресечени конуси, различни по форма и големина, скални блокове и множество каменни късове. Побитите камъни са били обект на интерес като сакрално място от дълбока древност. Но за първи път са документирани през 1829 година. Обявени са и за природна забележителност в България. Побитите камъни са вкаменени корали или просто ерозирали скали. Води се спор от изследователите. Изглеждат като побити в земята и оттам идва името им. Но те нямат здрава скална основа. Хората ги оприличават с силуети на животни, предмети и дори чудовища. Там идват и техните имена. Камилата, Трона, Каменната гора. Заради проследяване движението на Слънцето, някои изследователи са категорични. Колоните са старателно подредени и не могат да бъдат разглеждани като природен феномен. Те са сигурни, че в подредбата им има човешка намеса. Тази теория обаче е ни дава материал за много сериозен размисъл. Кой е построил колоните? Как са успели да ги подредят? Защо са останали прави и до днес? Тъй като те нямат основа. Може би точно тази таинственост ни кара да бъдем по-внимателни с тях и да се наслаждаваме на тяхната уникалност. Флората е представена от редки растителни видове, като кактуси, планинска роза, флокс, акация и други. Фауната също е специфична за ландшафта. В площите живеят много лисици, зайци, гущери, жаби, змии, скорпиони и други.